Днеска хора сега пак. Крала. И хора, здравейте, вие сте пътувани. И... Много е вкусно на всяка колата, променили. Сега, ето го Кристиан. Да, ето. Ники. Бабо. Вижте го Ники. Вижте го Тос. Отзаде. Това съм отзаде. То отпред. Не знам защо. Той всеки ден там. И цялото при Ники. И сега ще видим у нас. Айде! Айде сега хора, спи към нас. Ето го моята кола. Затвори вратата, можеш? Любимият ти. Какво правиш? С кого дойди? С Кристиан и дядо. Ето го малкия ми брат. С кого говориш? Правя видео, ма. Кристиан къде? Идва. Мами ще направи, ще купиш мляко. Защо? Искаме палачинки. Ние имаме Няма нищо за палачинките, бе, Кристиан. Отиде да купиш само мляко. сега. Чакай, че ти падна. Пътуваме сега при Никит. Како? Не ми се получи чака. Много добри. Да. Още 2 лева станаха 6 лева. Вау, много съм момент. Ама Ники обличи са. Ето. Къде ще излизате ви? Чакай. Айде, сега ще... Като ти стигнем до магазина, ще пак ще... Ето на... Баси, як я вертире. Сега... Здрасти, Чичо. Леко.